Това е Пловдивската телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Отново е вторник. Вие сте с предаването Събуди се. Днес аз съм водещия, Веселин Димитров. При мен съм поканил един специален за мен човек, нашия гост. Нека той да се представи с няколко думи. Господин Воденичаров. Добър ден! Казвам се Костадин Воденичаров, инженер-технолог. Завършил съм 81-а институт по хранителни технологии с сегашна степен магистър. От тогава до ден днешен съм в сферата на хранителната промишленост производство. До 81-а година съм работил тогава по обясними причини в консервни комбинати, държавни предприятия. Повечето, натрупах опит и 90-та година си направих една малка фирма, която и до ден днешен си е малка фирма, но прилагайки познания, без да имам някакво финансиране или да участвам в някакви схеми. Да. Така е положението. Нали може да си говорим на ти? Да. Добре. Значи, Коста, ти така засегна няколко много интересни момента, които сега ще ги вплетем в нашата тема. За толкова години, от 90-та до сега, горе до 23 години, малката ти фирма остана малка фирма. Въпреки че има някои продукти, които са интересни в биопроизводство. Да, на биопродуктите, да. Така че си оставам се така и така малък, защото не искам да участвам в схеми, в които да получавам някакви пари, да. От които да... За да което ще говорим днес, да, да. Да влизам в тъмни сделки. Да. Много от твоите колеги в твоя бранш и много малки фирми от всички браншове се възползваха от така широко рекламираните европейски програми, фондове за подпомагане и всякакви други дотации, субсидии и така нататък. Би ли казал така от личния си опит, ти правил ли си опити да участваш в някоя европейска програма, срещал ли с някакви трудности или пък твои познати? Информация, която ти лично имаш. Ами виж какво, знаеш, прави ми впечатление, че като тръгне покрай индустриалните зони и по пътищата, да. Виждаме едни нови сгради, в които почти няма движение. Да. Някакви лъскави, отговарящи на всичко, но там аз се съмнявам, че се произвежда нещо и се прави нещо, тъй като те са построени, освоени са някакви пари, но виждаме какво е състоянието на икономиката. Просто се освояват някакви средства от някакви хора. Лично до мен не е стигало. Аз в така плахите си опити да направя нещо, участвах в един проект за обучение по изготвяне на проекти. Mm-hmm. И в това обучение беше всичко толкова, как се казва, формално, да. Че в самата ми работа покрай изготвяне на документи и влизане в взаимоотношения с било с министерството, било с тук областната управа, успях да разбера как действа системата. Да. И да разбера, че това обучение ми дава сигнал, че не трябва да участвам. Разбрахте. Защото в крайна сметка аз трябваше да разделя половината пари с разни чиновници. Абсолютно. Една от най-черните страни на тази цялата програма. Преди да продължим, е хубаво да дадем малко насоки на уважаемите зрители и въобще на хората, които темата ги интересува. А между другото, темата би следвало да интересува всеки, по проста причина, че ако той самия не е бенефициент, то негов роднина или близък би могъл да бъде. Или ако и дори това не е така, то региона, в който живее въпросното лице, примерно село, град дори, не говорим за София, София е друга България, всичко друго, което е извън София, би могло да има някаква полза от тези европейски фондове. Тоест да се подобри живота на местното население, да се отворят нови работни места и така нататък. А това на практика се случва с много бавни темпове или почти не се случва. И в рамките на тези минути на нашето предаване, ние ще се опитаме да се спрем на основните причини, поради които това не се случва. Сега за уважаемите зрители съм подготвил тук малко данни, които са... Всеки може да си ги намери, но аз просто съм ги систематизирал. Към момента България е на предпоследно място по усвояване
на еврофондове в Централна и Източна Европа. Предпоследно след нас са Румъния, нали? Ако някой го интересува кой се справя по-зле от нас, да, това са Румъния, не ни прави чест. Това е, става ясно след доклад на United Credit Group на годишна среща на Европейската банка за възстановяване и развитие, която се е провела в Истанбул. В края на миналата година страната ни е усвоила едва 29%. Жалките дори не са 30% от всички средства за периода, който е 2007-2013, която изтича след 3 месеца. След нас е Румъния, както вече ви казах, с 21%. Те са просто толкова зле, че няма как да ги коментираме, но те не са тема на нашето предание. Най-добре се представя Полша с 51%. Говорим от Централна и Източна Европа, защото примерно Испания, Португалия, те достигат до 80 и 90 нагоре процента усвояемост. Към момента, говорим вече за август 2013, са изплатени около 37% от средствата, което сами виждате от едни общо горе-долу 8 милиарда пакет, който беше за България, не е кой знае колко много. 37%, уважаеми зрители. Остават 4 месеца. Представете си какво ще случи с другите 63%. Ти имаш ли представа как ще рефлектира това за следващия програмен период и въобще какво послание даваме на другите европейски държави с тези 37% усвояемост? Ими след като не ги усвояваме, в следващите преговори ще бъдат редуцирани средства, за които се отпуснат и така, че по конкретни фондови виждаме, че са намалени средствата, дори сега нашите преговарящи са в паника. Така че... Кое е фрапиращо? Ние участваме с някаква такса за това, че сме присъединени в Европейския съюз. Точно и получаваме така някакви средства от Европейския съюз. Ако направим някаква съпоставка, колко даваме годишна такса и колко получаваме, са измерими ли са нещата или са в отрицателен баланс за нас? Мисля, че отрицателно. Ти имаш някакви данни тук. Да. Подготвил съм една статия на уважаемите зрители, която не е от днес. Статията е от преди 2 години, но един журналист си направил труда човека да прикалкулира и се оказа, че към този момент за всяко евро, което получаваме като субсидия и като европейски фонд и помощ, ние сме плащали по евро и 30 цента. Приведен на по-прост език, толкова сме били вътре в това цялото нещо, че е трудно да се коментира. Към настоящия момент вече нещата не са така. Вноската годишната на България за членство на Европейския съюз варира и обикновено е между 380 до 560-600 милиона евро, а респективно се опитваме да усвоим по-голяма сума от тази. До момента нещата са почти на кантар, както може да се каже, и това е ужасно смешно. А всъщност постоянно говорим за еврофондове, за освояване и за какво много голямо предимство ни носят тези еврофондове за развитие. Значи само приказки, реално не се случва нищо особено. Значи фактически нашия бюджет от тези средства, които излизат, отиват, се връщат се едно отново. Точно така. Ние не можем да си ги разпределим по-правилно тук вътре. Имаме зрител на телефона, сега ще му отдем думата. Добър ден, слушаме ви. Искам да поставя така въпроса. Еврофондове добре, но защитени ли са правата на гражданите, защото не всеки иска да се възползва. Ако някой не иска да не бъде принуждава само и само да се усвоят. Ето ставаше въпрос за младежката безработица. Добре, това е хубаво, че държавата се опита да намери работа, курсове и така да не бъдат принуждавани младежите, ако искат да се възползват. Както и здравеопазването. Тук ако еврофондове някаква здравна диагностика и го да, но да не бъдат принуждани, защото този негативизъм европейски ще се задълбочава. Хората да имат възможност да се възползват само тези, които искат и ако желаят. Благодаря за внимание. Благодаря ви, госпожо Яс. Сега ще се опитам да ви отговоря. Само искам една лека така оговорка да направя малко разяснение. Вие поставихте важен проблем, но тук въпросът ни опира в това дали ние самите имаме желание и можем да направим кой знае колко. Това е държавна политика. Нашата държава се е присъединила към Европейския съюз 2007 година и всъщност
от тук нататък от нас не зависи... Тук е ролята на гражданския контрол. Да. Но това при едно събудено гражданско общество може да се окаже натиск и тези неща да се решават по-правилно. Сега държавата просто решава чрез начина на управление. Шепа чиновници, които си позволяват да подписват от наше име. Абсолютно сте права, че ако нещата върват по този начин, то ние нямаме полза да източваме родния си бюджет, който и без това е в окаяно състояние. А знаете ли, че аз никога не бих подал към това, да, бюрото по труда някакви документи за фирмата, че ще наема млади хора? Знаете ли какви документи трябва да подпиша и на колко проверки трябва да бъда подложен? Те са достатъчно много, съсипващи, и да им извадя не знам колко документа и после да се обвързвам, а всъщност това може само да ми попречи. Да. Еми, ако се прави нещо, нека да бъде в полза от двете страни. Точно така е. Значи, Коста, се оказва, че основните пречки, хубаво е да ги изборим и вече можем да работим по всяко едно от тези пера. Основните пречки пред хората, които искат да се възползват, защото, нали, нека да кажем, че малките фирми, средните предприятия и така, и дори обикновените хора, които нямат фирма, биха желали някои да се възползват, повечето даже, биха желали да се възползват от определена европейска програма или някакъв вид помощ. Но какви пречки застават пред тях и кое не им позволява те да имат свободния достъп до тези средства? Еми, основното е това, че трябва да се финансираме в 1%, около 30-40% собствени средства. В различните програми. Една малка фирма, която в сегашната ситуация на криза няма свободни средства, как може да отдели, примерно, ако трябва да направя една малка производствена сграда за 300 000 лева, аз трябва да имам 100 000, примерно, свои средства. Нека само да го обясним на дрегите зрители, защото те, може би, най-вероятно не са запознати с това и биха искали да чуете на абсолютно безплатна и по възможност компетентна информация. Значи, нека да кажем на зрителите така. Какъв е целият процес? Примерно, някой от вас е колебай и желай наистина да отвори едно малко предприятие. Съвсем малка сграда, ако ще с двама човека работници, най-елементарната, нали, инициатива. То вие трябва да съставите проект. Този проект е една такава папчица, стотина страници. Към него са стотина страници разрешителни и всякакви документи, за които ще говорим малко по-късно. И ако случайно успеете да се справите с всичко това, то вашия проект, да кажем, на стойност 100 000 лева, за да са най-лесни сметките, на стойност 100 000 лева, ще бъде субсидиран от европейска програма 60 до 70% зависимост по коя ос кандидатствате и така нататък, което означава, че дори 30-40% вие трябва да ги набавите или по-скоро трябва да разполагате с тях. Но до тук не свършва страшната част. Защото да допуснем, че вие притежавате тези 30 000 лева. Да допуснем. Само, че нещата така са поставени, че те искат от вас да имате цялото финансиране, да извършите целия проект. Тук вече започва да става интересното. И чак след като го свършите, тогава ще ви бъдат възстановени тези 60 или 70 000 лева. И тук започва вече интересната част. Нашия го брата започва едно мъчително ходене по банки и всякакви финансови институции, които бих могли да му отпуснат някакви средства. И човека се надява на това. Те му искат, естествено, ни жестоки банкови гаранции, пред които той се огъва. А той трябва да събере тези 100 000 лева, нито лев по-малко, защото няма да му бъдат изплатени, докато той не завърши своят проект и не мине одитен орган, който да установи, че всичко е извършено спрямо проекта, че няма нарушения, чак тогава ще му бъдат платени. Как този малък производител или едноличен търговец или каквото и да било ЕООД, как ще стигне до този финансов ресурс от 100 000 лева? Ами ето още една клопка. Значи ти, ако успееш да вземеш тези средства, като ще се сложат лихвите, които в момента действат, за един период от 10 години ти може би ще трябва да върнеш още толкова, колкото си взел. Или дори за значи работиш за някой. Да. Отново работиш за някой, който прибира чрез лихвите твой труд. Но те даже не одобряват гаранциите, които давате. Тоест, ти в случая би трябвало да заложиш всичките си възможни апартаменти, къщи, каквото имаш. Те няма да го харесат, защото напоследък пазара на недвижимите имоти е в колапс. И те не харесват, тоест не одобряват подобна гаранция. От тук нататък ти трябва, не знам какво да гарантираш, за да стигнеш до тези 100 000 лева. Условно казвам. Тоест, проблемът е много голям. Значи, да обобщим, почти никакъв достъп до финансови средства. Сега някои от вас може веднага да възнегодуват и да кажат, ма чакайте, ние чухме за един гаранционен фонд.
Сега ще ви разкажа за магията и тайната на гаранционния фонд. Нашия гост с мен в момента, защото явно той се е сблъскал и има тази информация, но някои от вас я нямат. И сега ще разберат за мръсотията, магията и тайната на вълшебния гаранционния фонд, който 7 банки успяха да подпишат в януари 2013 година. Аз лично съм бил на един форум в Шератон, на който представители на тези банки дойдоха и ни разясняваха колко нещата ще се променят, само че те много не се промениха. Сега, значи още един път да обясня нещо, което малко хора знаят и малко се пише за това. Част от сумите, които бяха приведени към България за ползване по тези програми, тези 6,7 милиарда евро, част от тях трябваше ние да върнем до края на тази година като неусвоени. И за да не се загубят тези пари, над 680 милиона бяха прехвърлени в този така наречен гаранционен фонд. И нашите юристи успяха да убедят евробюрократите, че тези пари се водят усвоени. След като не са в първичния фонд, а са прехвърлени в други банки, те се заведоха като усвоени. Това добави проценти върху жалките ни 37. Представяш ли си, Коста, за какво става въпрос? За каква мръсотия? Да. 680 милиона евро бяха прехвърлени в този гаранционен фонд. И бяха отчетени като усвоени. Така. Значи, казахме вече, финансово почти е невъзможно вие като малък производител или като гражданин да се справите с това, да си осигурите това финансиране. Оттам нататък, какво би казал за набора от документи, по която е да било програма? Считам, че ти си наясно с това. Какво би казал? Еми, ти спомена за папките. Аз ми трябваше половин година да работя по събирането на документи и да ходя на сверки в областната администрация, където имаше отговарящ по този проект, и да бъда връщан и да ми се дават нови наставления. След това в областта управа той напусна, отговорник ми стана друго лице. Друго лице от Хасковската. Да. Нали си представяш как се комуникира с Хасково, да, и как се ходи, и как се оправят документи. И след това, като трябваше да отида до министерството, не бях допускан, освен долу до регистратурата и по един телефон, и си оставях нещата, за да получа отговор, че примерно след няколко дена някои неща още не са вред. Междувременно между мен и това в София имаше консултантска фирма, която вършеше също някаква работа. Да, и в крайна сметка от цялото това упражнение аз успях да разбера как няма да станат нещата, не как ще стават. Защото така, искам да работя почтено и да срещам почтени институции и ангажирани хора в този процес, както аз работя в моята си фирма. Да създам, смятам, някакви продукти, които хората да ползват, наистина да ползват, да не им се вреди. Да имат някаква полза. Да. Но виждаме, че самата организация на нещата, както и навсякъде в много сфери, да, не са направени да работят, а да се отчитат. Имитират дейност. Да, да се отчита, да получават едни хора заплати, дори комисионни. Да, да. И обясни го с твой език, защото по-добре успяваш да говориш. Да. Радвам се, че ти така откри и другите така подводни камъни, и другите мръсоти, заровени в този целият процес. Аз ще ги кажа, нека хората да ги знаят, пък ако ще и това да ми коства някакви последици, някой да ми дигне телефон и да ми говори с повишен тон, но това не е толкова интересно. Интересно е да се каже истината. Драги зрители, истината е много грозна. И тя е следната. Значи, след като вече обяснихме, че до финансиране вие почти не може да се доберете, второто, което ще е пречка, са топовете от документи. Само един от който, ако не ви подпишете или ако вие не го притежавате, целият процес отпада. Става въпрос за 32, от 26 до 32-38 документа, зависи от по коя ос. Един от тези да не ви дадат, а повярвайте ми, те имат хиляди причини да не го направят, то вие няма да се доберете до абсолютно никакво финансиране и никакво финализиране на проекта. Другото, което Костадин току-що ви каза, това е нашата администрация, която е на принципа ден да мине, друг да дойде, с цел заплатките си върват, със свършена и несвършена работа, който не работи, не греши. Тоест, няма отговорност. Няма отговорност, да. Защо да подпиша нещо и утре да ми търсят някаква отговорност? Защото и да политическите ни началници, след като дойдат, много лесно могат да саморазправят с нас.
Точно. За тези грешки. И по-добре е да ни подписваме нищо, да ни вършим нищо, заплатата да си върви, премии даже си раздаваме за несвършена работа и отвънка бенефициенти нека да си чакат. И народът тъне в нищета. Така, значи казахме администрацията. Там са заровени два проблема. Единият е тяхното абсолютно нежелание да свършат, три проблема да свършат работа. Вторият е тяхната абсолютна некомпетентност. В повечето от министерствата това са нови хора, стажанти, които не знаят за какво са там, не разбират нищо. И постоянното текучество, което е политическа вина. Тоест, всяко правителство и всяка партия, която дойде на власт, първата работа е да помете целият административен апарат, основните му играчи. Пагубно за нашата въобще действителност. Това е пагубно, тъй като хора, които до някъде са натрупали опит, по политически причини се шкартират, идват нови, които не знаят и се въртим в омагьосан кръг. Те не могат да свършат работа. Те просто не могат. Тъй като няма никаква приемственост. И тогава ти си пред тупик. Няма приемственост. Да. Има случаи, когато те не знаят какво да свършат. Да, имаме зрител на телефона и ще кажем и за другите мръсоти. Добър ден, служиме ви в ефирите. Ами, искам да попитам как се контролират еврофондовете, които пуснат по научни изследвания и иновации, защото на предишния министър на образованието, знае, той за това беше махнат при предишното правителство и специално в здравеопазването имаше там правиха рутинни изследвания на гражданите, ги представяха като научни изследвания и по този начин се източват еврофондовете и в други места има. Така че какъв ще бъде контрол, трябва да бъде много строг и как да се направи това. Това е много важно. Да, много. Не се отклоняват и това фалшификация е. Много сте права. Ще кажем и за отклоняването и злоупотребите. Да, благодаря ви. Да, благодаря. Благодаря. Да кажа ли моето мнение? Да, нека. Защото Веско може да допълни, но за контрола, който говорите, няма да го извършат тези хора, които в момента ни са поставили тази система. Контрола ще трябва да се извърши от нас гражданите и то, когато сега назряват едни протести, да бъдем организирани в един поне граждански контрол, от който да излъчим хора, които умеят и знаят за нещата и да ги поставяме на политическата класа и на техните подчинени, за да се извършват процесите. А какво се случва още в генезиса на нещата в Европейския парламент? Аз преди, по времето на Тройната коалиция, участвах в един опит да създадем антикорупционна мрежа. По това време от Европейския парламент единствено Ирландия не беше подписала Европейската конституция. И от Европейския парламент дойде един представител, Бонде, който търсеше тук подкрепа, за да получи по-голяма популярност тази идея, тази Европейска конституция да бъде променена, за да ни вкарва така в рамки строги на правилата на Европейския съюз, държавите. И той какво каза? Вкратко, около 2000 чиновника, добре облечени, високо платени, подготвят директиви, регламенти в Европейския съюз. А те, на тях им се поръчва и им се плаща от неизвестно откъде. Това вече аз не мога да говоря. Но в крайна сметка тези решения влизат в Европейския парламент и представете си едни огромни масиви от информация, трябва да един обикновен представител там да ги прочете, да ги вникне. Това са сложни материи, това са по различни сфери, в специалности. Оставям единствено да се гласува. Организират се и се решава. Предварително се казва, дига се ръка и това влиза вече в сила. Влиза в сила, но влиза в сила примерно нашите до 3-4 крави фермички да не могат да съществуват. Да е отгоре на определени правила. Да. И ред други неща, които просто блокираха българското родно малко производство. Аз може би прискачам сега, но ще засегнем, това ми просто ми е болно, защото ние трябва да знаем къде ни е силата и оттам да създаваме, да творим и да създаваме продукти. Ще продължим нашата тема след като мине рекламния блок, а вие останете с нас. Реклама. Реклама. Не сменяйте канала. Дойде сезонът на любовта и на ремонта на покривите. Ако имате нужда от пренареждане на керамиди,
ремонт на дървената конструкция или изграждане на нов покрив, повдигане на тавански стаи, хидроизолация на покриви, битумни керамиди, топлоизолация, тенекиджийски услуги, бояджийски услуги, събаряне на стари сгради, ремонт на административни сгради, складове и халета. Записвайте телефоните и адреса. Това е фирмата, която работи бързо, качествено и ефтино. Цените са съобразени с кризата и са за всеки джоб. Изпълняват се поръчки в цялата страна. Даваме гаранция с договор и нотариална заверка. Изберете сериозната фирма, за да нямате главоболия после. Може да се свържете с нас на следните телефони 0884 414 656 и 0899 635 278. Виждате мейла и сайта на фирмата. VIP клас. Най-добрата мъжка мода за вас. Благодаря ви, че не сменихте канала. Здравейте отново. Както виждате, темата на предаването е изписана. За еврофондовете си говорим днеска с моя гост Костадин Воденичаров. Имаме гост. Имаме в момента зрител. Кажете, слушаме ви. Алло? Да. Is Professor Norman again. Can I talk to Mr. For interview? Excuse me, but in this moment it's not available. Could you please call after 45 minutes, please? 45 minutes, the same number, yeah? Yeah, the same number, 45 minutes from now. Okay. Thank you very much. Bye. Така, извините за така това отклонение. Сега, драги зрители, ще стане въпрос за другите подводни камъни, които ще ви попречат по пътя към успешна реализация на проект. Но тук говорихме за много неща, сега ще говорим за злоупотребите, както нашата зрителка преди рекламите поде, нали, подаде тази така, част от темата. Огромни злоупотреби има в европейските фондове, европейските програми. Фирми на наши и ваши другари, няма така да списта тези думи, знаете за какво говоря, другарите са си едни и същи от 44-та година до ден днешен, едни и същи другари и тяхните лакеи получават лесен достъп до тези европари. За нас и вас, нали сещате, няма да са лесни. Другото нещо, което е откровенната корупция. Значи, имайте предвид, че тези поставени така администратори не се срамят и свинят да искат нечовешки проценти. На времето имахме един министър, на който беше излязъл прозвището 10%. Ако този човек, само че той не е сред живите, ако той сега можеше да е тук сред нас, щеше да види, че новите негови наследници вече са господата 50%. И щях да се шегувам, но не му е времето за шега. В момента, драги зрители, изискват до 50% комисионна, за да ви одобрят проект, което означава, ако проектът е 100 000, вие трябва да им приготвите 50 000 лева. Слушаме ви. Добър ден. Ало? В ефир сте. Добър ден. Добър ден. Извинявайте много. Значи от вашите приказки разбрах, ние да лежим и да штракаме с пръсти и да чакаме еврофондове. Аз да ми другим страни, които ни получават фондове, къде-къде са с по-голям стандарт на живота. Да, ако изчакате края на предаването... Благодаря. Да, чуваме ли се сега с вас? Ако изчакате края на предаването, няма да завършим песимистично. Нашето предаване Събуди се никога не завършва песимистично. Винаги има надежда и ще ви кажем пътя, по който вие може сами да си помогнете. Защото, драги зрители, това е извода. Ние трябва сами да си помогнем. Няма кой да дойде да ни помогне, нов спасител няма да дойде. Европейския съюз за нас не го е грижа, макар че той така декорират съвсем други неща. Значи казахме огромна корупция, злоупотреби, всичко това ви го казахме, документи невъзможни, финансиране невъзможно. Четири причини вие да не успеете да реализирате още един зрител и ще продължим нататък. Само ще... момент. Слушаме ви, кажете. Добър ден. Да. Значи като говорим за еврофондове... Да. Ало? Да, чувам ви. Значи искам просто да разбера, отговорете ми на един въпрос. Как може една 12-годишна циганка,
който получава помощи от еврофондовите, получава по 310 лева с новия закон за дете и горе-долу събира някъде над 1500 лева годишен месечен доход, когато една българка с висше образование, два езика, работи за 350. Значи, не ли крайно време тези еврофондове, които отиват към циганите, и не само еврофондовите, ми фондовите, които са от нас, да, от нашите данъци, да. Защото аз не искам да издържам цигани. Абсолютно сте прав. Да, да, прав сте. Значи това е една паснина, която неграмотна, за нищо не става, обаче виси като камък на българския, на българския дълнокоплатец. Ще ви отговоря. Ще ви отговоря. Значи един път завинаги трябва да се, да се постави край на тази цялата работа. Разбрахме. Значи он ден отиваме тук в, на гърба на Сани в социалните служби, извинявайте, има списъци, които са отгоре додолу са цигани. Едно българско име няма. Разбрахме. Значи крайно време да се постави крайната, а за еврофондовите, ало? Да, чуваме ви, да. Тук деца в махалата, са деца къщи, като застанете на спирката, като застанете на спирката, която се прави в момента базиликата, има не по-малко от 36 сателитни чини. А да ги питам тези цигани, които нямат пари и постоянно се жалват. Откъде са тези сателитни чини и тези, и тези... Добре, добре, ще ви отговорим, господин. Няма. Значи не. И да ми отговорите, няма да бъде правилен отговор, защото както се краде в момента от циганите, значи българина е, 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 е емигрант в собствената страна. Това е така. Не може. Един човек, който е робил 40 години, ало? Да, да, това е така, да. 40 години да получава 230, а един циганин, който един пирон не е закопал, днеска ми взимах по 2000 лева на месец. Извинявай си, това го няма никъде по света. Okay. Ако това е в Америка, един циганин няма да остане жив. Дочуване. Благодаря ви. Може ли, само защото да, да. Съвсем вкратко. Ами циганите получават тези средства, за да бъдат окрутени, защото те са по-добре организирани и ако тръгне някакво недоволство, ако тръгнат някакви гладни и обезумели, така, които нямат работа, маси, това вече трудно се контролира. По този начин се потиска. Това отново, аз не казвам, че е добре и положително. Това е обаче... властимащите имат едно спокойствие. А ние, защо сме в това положение? Еми ние не можем да се организираме. Ние не можем да се организираме все още. Аз лично, защото вече 10 години работя в тази посока, искам да видя нещо, да видя едно гражданско общество и затова всеки път, като взема думата, изглежда на там отивам. Защото това е контрола. Това е промяната. Да, ние, защото... ние, което искаме да го налагаме. Това е моето мнение. Това е, ние, целта на предаването като цяло, нали, като, ако щете, като посок, като концепция, е точно това да даваме надежда, да даваме отговорите. Не да седнем тук, всеки му е ясно, че е тежко и че е тъжно и че положението е ужасно. Само, че не е безнадежно. Не е безнадежно. Събудете се и ще разберете, че не е. Ние ще си помогнем. Вие, ние, заедно. Никакви политици, никакви спасители, никакъв Европейски съюз, никаква Русия, никакъв САЩ, нито Израел. Никой не го е еня за нас. Взаимопомощ между нас, между самите нас, хората. Ние. Да, 7 милиона българи на тази територия, ние трябва да си помагаме. И само една скоба искам да отворя. Темата на предаването днеска не е за малцинствата, а между ромите има и свясни хора. Нали, ако ни гледат сега в момента роми, да не се обиждат, но по-голяма част от тях наистина не работят и така нататък, човека е прав. Имаме зрител. След малко. Така, значи да не се отклоняваме от темата. Злоупотребите са големи, казахме, някои дори цели групи етнически са така възползват от тях. Да, слушаме ви. Кажете, да. Ало? Да, само да намалите телевизора, ще ви помогам. Да, значи много си няма втори път се обаждам. Искам да кажа на този господин Воденичаров. Затова, значи, тая една пасмина, която е непродуктивна и виси, пак ви казвам, като водичният камък на българския дълнокоплатец, да? Значи ние трябва да му плащаме, за да бъде стои мирен. Тази е много погрешна такова схващане. Погледнете в Чехия какво стана онзи ден. Защо в няколко града, не се смейте, защо в няколко града хората в Чехия не искат цигани? Добре, значи, добре. Значи това, нека да си направим сметката и ние. Значи българът толкова ли е клонов, да издържа тези малунници и да им дава пари и да ни изрази на гърба. Благодаря ви. Да, благодаря ви, господине. Така, сега само за темата за малцинствата и за Чехия ще кажа нещо на господина и това го спираме, защото просто не е темата на това предаване. Никак даже. В Чехия
ромите ще ги наричам, са интегрирани до такава степен, че на вас ще ви падне шапката, ако отидете там. Те са облечени като всеки един чех, говорят на обществените места единствено и само на чешки. Ако се чуе друг говор, бива сигнализирана полицията. Тяхните деца ходят на училище, те работят. Нищо от това, което изброих, не става в България. Тук си говорят на тяхни си езици, на турски, на цигански, на къвто и да е там. Правят си каквото си искат, половината деца не ходят и така. Единствената добра така промяна напоследък, която се чува, че е въведена, тези дни ще се въведе, от 1 септември влиза в сила, това е, че те няма да получават помощи, ако детето не е, детски няма да получават, ако детето не е записано на училище и то всеки месец. Тоест, ако първия месец тя се изхитри и го запише, за да вземе помощи, и на втория месец се разбере, че не ходи, при три неизвинени дни помощите биват спряни. Това нещо може да си го намерите в пресата и в интернет, не е нужно сега да отделяме внимание. Сега, нека се върнем на темата за европейските фондове, т.е. за тези програми, по които вие можехте и бихте могли да се по някакъв начин възползвате. Чуйте ме още веднъж. В момента има път. Аз ще ви го кажа пътя. Въпросът е ви дали ще си го изберете. Дали ще се съгласите на това. Пътя е следния. Около всичките министерства, всичките 7 програми, има така наречените фирми консултантски, които гравитират като едни кърлижи, чиято единствена функция е да смучат безнаказано и безсрамно огромни парчета от тези помощи и от тези евросредства. И понеже Европейския съюз не го интересува конкретно точно за какво се харчат тези пари, това минава по съответните програми и бива замитано, да, и се отчита голямата дейност. А реално това са консултантски фирми. В много случаи те са дори и чуждестранни, което е страшно. Само ще отворя една скоба. Ако вие сте земеделски производител или производител на каквото и да било, то техниката, която може да закупите с европейски средства, е произведена в Европа и чисто нова. Преведено на по-прост език, те ви дават едни пари, вие ги разглеждате, порадвате им се, и то дори няма и да ги разгледате, те предварително ще бъдат върнати обратно в Европа на съответните европейски фирми, които са произвели тази техника и към нея аксесуарите и така нататък. Тоест, един кръговрат на пари, който сами виждате до какво ще доведе. Сега, драги зрители, пътя е следния. Два пътя. За единия ще говори нашия гост, той е така специалист в това нещо, вече го е така го е проверил и самия той се е сблъскал и знае в детайли. А другия път е следния. Ако на вас не ви пука, ако имате някакви начални средства, то пътя е следния. Избирате си програма към съответното министерство, отивате, виждате кои са фирмите, проучвате ги. Тези, които са консултантски, повярвайте им, без консултантска фирма няма да ви разпишат проект и няма да вземете и един цент. Така че пътя е през тях. Да, знам какво говоря, това е пътя. Значи минавате през консултантската фирма, ни любезни хора, те ще ви помогнат с проектите, ще ви помогнат с документите и така нататък. И очудващо в един ден може и да получите така мечтания договор, нали, вече за изпълняване на проект, след което ще си платите комисионните на съответните подкупни чиновници по всичките инстанции, които ще ви издават документи и съответно комисията, която трябва да ви приеме обекта, ще си плащате като араби. И ако всичко това нещо ви устроява, това е един от пътищата към настоящия момент да се възползвате от тия програми. А за другия път, който е легален, истински, човешки, реален, ще говори моя гост. Коста, обясни на хората. За това нещо, през годините, през които аз имам фирма и трудности, които срещах с финансирането, ме доведе до извода, че трябва да потърся хора, които мислят като мен, за да се обединим и да работим в една посока. И по съвсем естествен път, тъй като аз имам нужда от суровина, потърсих някакъв земеделски производител или производители, които да ми подават такава качествена суровина. През това време успях да създам някои продукти, които пък представляват интерес за търговската мрежа, особено в биохраните. И оттам се свързах с също така коректни и почтени търговци. И всъщност ние какво създадахме? Ние създадахме нещо като противовес на монополите. Може да е малко, един клъстер, но ако такива клъстери се създадат множество, те могат да постепенно да обърнат нещата. Аз в момента съм спокоен, тъй като имам хора, които от полето до, както се казва, до реализацията на вашата маса, работим в екип, взаимно доверие. Изчаквате се взаимно и така нататък, помагате. Малко трябва просто държавата да ни пречи,
защото наистина много се пречи. Няма да давам нищо да влизам в подробности. Малко трябва, за да този модел, вече който го има... Да се мултиплицира. Да, да се мултиплицира. Правилно. Да тръгне в по-широк мащаб. И това е с две думи. Ако има неясноти, аз бих могъл много да помагам и да давам. Да помогнеш да дадеш информация. С няколко думи, драги зрители, първия път ви го казах. Какъв е с наведената глава, с куфара с рушветите напред, с фирмите, консултантските ухилените, с подкупните чиновници във всички министерства, по които ще ви разходят. Приготвите си една година астрономическа време, най-малко тичане по мъките. Ако сте склонни да направите това, то това е вашия път. Ако не сте склонни, това е пътя, който господин Воденичаров тук що ви обясни, като взаимопомощ. Както имаше и все още има такива инициативи за финансова взаимопомощ, като малки финансови институции, такива, които си дават заеми при много изгодни условия. Това ми напомня за една идея, която тя е съществувала преди 9 септември. Такива каси, заемоспомагателни каси, да, между предприятия и фабрики. Да. Тогава с един много нисък процент от Народна банка са вземали парите и с проценти или проценти половина самите крайни потребители на финансов ресурс са ползвали. Да. Сега в момента една така заемоспомагателна каса би трябвало да вземе лиценз от Народната банка, което е практически невъзможно поради ред законови пречки. И тогава ние отиваме директно при банките, при техните големи проценти и сме заробени. Мисля, че е ясно, че има механизми, но държавата не иска. Се грижи да нямаме лесен достъп. Да. Имаме зрител. Добър ден, кажете, слушаме ви. Въпрос към господин Воденичаров. Да. Само да ми каже, държавата води ли война с частните производители и бизнеса? Да, ще ви отговорям. Благодаря. Благодарим ви. Аз го разбирам не държавата, но администрацията, тъй като тя, той каза Веско и всички знаем колко е корумпирана. Самата държава създава някакви правила, те са, не са до там чисти и отворени към малкия бизнес, но когато тръгне пък това нещо се изпълнява от администрация и ред институции, това вече се превръща наистина в битка. Трябва да си много гъвкав, да предугаждаш ходовете на това нещо, би го нарекал зло, за да можеш да се справиш и да оцелееш вече 20 години. Аз съм свидетел на стотици и хиляди фирми, които се предадоха и затвориха по някои работни места. Не исках да се предам и до ден днешен. Нямам и намерение. А искам да направя модел, по който да тръгнем и наистина нашата икономика да... Това, което на нас хората ни е нужно. Тези европейски фондови, отношение на европейските държави към нас, това са едни изкуствени, създадени, както едно време имахме такива... Да. Примерно искам да кажа, говореше се при времето на комунизма, нали, отчитаха се доклади, да, да. Затова не стоеше нищо реално. И ни приказки. Да, бутафория малко. Това да. Е нещо, което прави Европейски съюз. Ами, значи, драги зрители, в обобщение, нека да обобщим на този етап. Ние, както ви казах и както винаги сме говорили в нашето предаване, единствените хора, които може да помогнат на нас, са самите нас. Хубавата българска приказка за неволята. Аз така обичам да се шегувам, че когато изпадна в тежък момент и ми трябва някаква помощ, звъна на неволята и тя винаги идва. Значи не е имал случай неволята да ни дойде. Лявата, дясната ръка, на английски е me, myself and I, или на български език аз. Помогни си сами, Господи, да ти помогне, както е казано, да. В Библията е така. С две думи, нещата не са отчаяващи. И този клъстер, за който господин Воденичаров говори одеве, това е един сегмент от икономиката. Вие бихте могли във вашата сфера, в която сте добри, дори ако сте примерно производител или търговец, или най-обикновен продавач на сладолет на улицата, пак може да имате клъстер. Важно е доверието. Доверието между хората по веригата. И затваряйте, по възможност, затваряйте целият цикъл. Например, ако искате да произвеждате в малка мандричка кисело мляко, нали, съответно трябва да имате земя, на която да пасат кравите, които да доите сами, и млекото да го продавате в собствения си магазин.
знам, че ви звучи утопично, но не е невъзможно, или да сте част от този клъстер, за който той говори. Име зрител. Слушаме ви. Да, чуваме ви. Чувате? Да, благодаря. Да, много интересна тема, но аз мисля, че малко бъркате тук в съглавието еврофондовите, възможност и лимит. Защото има еврофондове, има програми за финансиране на еврофондове, от еврофондовете, но те са обработени в България, има оперативни програми. Да, за тях става. Към еврофондовете. Еврофондовете съществуват и има, и от тях идват много големи пари в България. И това не е правилно да се казва, че са мит. Напротив, вижте какви модерни трактори има, нови, холандски. Те са в Холандия една от най-добрите производители на трактори, на тежкотоварни хидравлични машини и подемни машини. Мога ли и да... са пълни частните фирми с такава техника. Мога ли една реплика, господин Николас? Аз искам да ви кажа, че според мен... Да, момент, да. Аз понеже не чувам, да, слабо се чува в телефона. Добре, после ще ви отговоря тогава, довършете си. Да, така, значи, самите оперативни програми, които са създадени в България, те са пречка за, за хората да ползват лесно и почтено и правилно. На 100%, да. На 100%. Те са българско творение. Така. Те са разработени в София, в чиновниците в София, които... Точно. Да, има огромен потенциал там в София хора, да, които са огромно количество хора, които се издържат, да, да, и са много богати от тези посредническа, от тази посредническа дейност. Армията на държавата. И те не я дават. Тя трябва да им се вземе с кръв. Така е. Разбирате ли? Така е, много ви прав. И с кръв ще дадат тази баница. Да. И това е в София цяла, да, голяма шляхта там, как се казва. Каста, цяла каста, да. Те се взаимно подпомагат, така е, и взаимно си съдействат и са създали една непробиваема стена. Абсолютно. Която не минеш ли пред тях. Така е, да, да. Трябва да се забрани, според мен, ако има един закон, който в закона си забрани да се използват всякакви посреднически фирми. Да, да. Сега ще ви кажа и по този въпрос, да, сме мислили. Да, да има директен достъп, да, на хората. Да. Сега ще го обясним това на зрителите. Да, да, благодаря ви. Благодарим ви много. Сега ще обясня на уважаемите зрители и на господина, който се обади току-що. Може би, не, той реално погледнато е прав, че в заглавието можеше по друг начин да се каже. Да, най-често става въпрос тук за оперативните програми, но да оставим този малък детайл на страна, всички знаем за какво говорим днес. Сега, самия той каза нещо и попадна в клопката на собствените си думи, потвърждавайки моите. Да, ние виждаме холандски трактори, да, виждаме френски машини, италиански аксесуари. Ама нищо българско. Тоест тези пари са дошли от Европа, порадвали сме се 5 минути и сме ги пратили обратно в Холандия. Е, ползата е, че сега тяхните машини идват тук и ни помагат. Но тези пари, уважаеми зрители, обратно са там. Те не са постъпили тук. Пренадената стойност е там. Е там. Онато, което ние трябва да живеем. Това, което ние трябваше да направим. А то е там. Нали разбирате? Ако тук се сгубяха тия трактори, ако тия трактори бяха наши, да, господина щеше да е 100% прав. Тези пари отидаха там. Така, приключваме с това нещо. Това беше едно уточнение само. Начина да се стигне до по-ефективно така, ефективно разпределение на тези средства и усвояване е много прост. Когато Европа ни дава пари, всяка от програмите бива придружавана с един огромен документ, който се нарича регламент. Регламент. Той има силата на закон. Той е дори над закона в много отношения. Той е задължителен, не се коментира. При превода обаче, те го привеждат както им е угодно софийските чиновници, и след това правят наредби, които да покажат как да се прилага, което е абсолютно неправилно. И вече оттам се размиват нещата и до нас не стига нищо. Значи, в много държави вече се премина на директно разплащане. Тоест, ако вие имате проект и сте убеден в неговата истинност и в това, че той ще работи, то вие отивате директно, без посредници и банката ви отпуска кредита. Просто тези 7 банки, които се бият в градите, че са гаранционен фонд, те директно ви финансират. Те проверяват проекта. Те проверяват проекта и директно ви финансират, а не чрез цели сгради с хиляди служители, които са едни коти пюейци, нали, не правяйки нищо по цял ден. Да, имаме зрител. Слушаме ви. Ало? Да, кажете. За предаването се обаче. Да, слушаме. Ало? Ви, кажете. Да. Искам да взема отношение
Аз съм съгласна с човека, който се обади, че разбира се, господин Воденичаров е прав, че сами трябва да си помогнем и нали, да се съюзяваме с вестните хора, но от друга страна, ние плащаме, както казахте, на Евросъюза своя дял и съответно тези еврофондове се полага на бизнеса да се разпредели справедливо и почтено за всеки активен човек и предприемач, който има силите и желанието да работи. Да. А не, значи истинския бизнес, той се нуждае от финанси. Един производител, за да върви напред, той трябва да бъде финансиран. Другото е едно спасяване на едно ниско ниво и аз не съм съгласна да бием отбой. Т.е. ни трябва да се борим за облекчаване на системата, за борбата с корупцията, за да има служба, телефони, в случай, че ти искат пари да сигнализираш. Така. И по този начин и да приборим системата. Много е важно да приборим системата, иначе сме оставили това, което ни се полага в ръцете на чиновниците, което не мисля, че е правилно. Така. Благодаря. Благодаря. Не искаме да сменим системата. Много хора вече искат, особено младите хора, които не виждат бъдеще за собствените си деца, защото това вървим към един тупик, въобще дори в Европейския съюз. Това е изчерпване постоянно на ресурси да създадем растеж. Ими от природата трябва да може да се възстанови. Така е. Ние отиваме към едно погребване на бъдещето на бъдещите поколения и те вече го усещат, младите хора, затова са навън. Те няма да се приберат. Те усещат, че ако не се промени нещо, ако не се промени системата, те са обречени, особено техните деца. И това, което някакви управляващи в момента си мислят, че ще задържат, ще продължат по стария начин, вече е отписано. Да. Хубаво е, наистина, зрителката беше изключително права. Това, което господин Воденичаров каза, не е панацея. Това не е единствения изход. Първо, аз ви дадах другия изход, алтернативен, т.е. тръгвате и се борите при така съществуваща система. Втория начин е сами да си помогнем. Третия начин е чрез граждански контрол да ги мачкаме, да ги преследваме, да не ги оставяме да крадат и да си правят каквото си искат. Това е начина борба с държавната администрация, с държавната машина, чиято роля е да потиска обикновения гражданин, да потиска всяка инициатива, да се краде масово и виждате до какво положение сме в момента. Тръгнете в дълбочината на страната, нали? В смисъл, тръгнете и с малките населени места и ще видите за каква трагедия става въпрос. Магарин с каручки, ние сме 2013 година и сме в Европейския съюз. Нещата са страшни. Просто са страшни. Да, слушаме ви. Ало, аз искам да добавя и за това да се кажат няколко думи за тази ушким енергийна помощ за получаване на монтиране на енергоспестяващи апарати по тези програми за поставяне на колектори, слънчеви батерии и други неща. Така, всъщност, какво се получава? Получаваш някаква европейска помощ, уж някакви проценти от цената, които ще бъдат поети от самата програма. Да. А ти трябва да дадеш другата част. Обаче всъщност трябва ли задължително да миниш през банка. Да, ние това го обяснихме, да. Така. Минавайки през банка, то дори да си платиш веднага, значи можеш да си платиш на първата вноска цялата сума, пак банката ти отдържа някаква лихва. Пак. Okay. Банката ти удържи достатъчна лихва, така че целият ефект от икономическия ефект всъщност отива в банката, не отива в гражданите. Така е, и да. Това нещо не се отключва от години и се затруднява, а от всякъде хората не могат да си сложат такива енергоспестяващи системи. И всъщност на практика се изплащат, тези системи се изплащат почти толкова бавно, колкото и самата амортизация. Да, амортизацията. Така. И затова има един друг инструмент, който аз ви предлагам да си помислите. Друг инструмент, финансов лизинг се казва, за който е много по-изгодно да се дават такива неща, такава техника, както и трактори дори. Хората да си купуват на финансов лизинг, при условията на финансов лизинг, да си купуват всякакви неща през европейските фондове. Като те заплащат само всъщност амортизациите на
техниката, която са закупили или на сградите, които са построили, и връщат се амортизациите, а всъщност това са признати разходи. И това е много по-чиста система, ако се въведе. Да. При условия на финансов лизинг да се дават такива помощи, европейски помощи. Разбрах, да. Да, благодаря. Благодарим ви ние. Благодарим ви, понеже преданието отива към своя край. Бих желал да обобщим, да кажем няколко хубави думи за финал, за да може, когато, нали, просто когато свърши предаването, ви да останете с едно хубаво чувство, а не поредното горчиво чувство в устата. Какво би казал на зрителите ни? Има ли надежда? Еми, надеждата е да в собствените сили да повярваме и да действаме. Значи, когато действаме, така се случват нещата, че ако може да вляза в сферата на някакви духовни измерения, но самата мисъл, положителна вяра, тя ти дава материализация в някаква посока. Да. Така че аз нищо да имам отрицателно, негативно отношение към системата на европрограмите, просто като виждам, че в момента не работят за мен, аз продължавам по един друг път с положително мислене и да работя. Да. Еми, в заключение, уважаеми зрители, надежда има. Те са няколко. Обясниха ви ги хората, в смисъл, и зрители се включваха и ние постарахме да ви ги обясним. Пътища има най-различни. Да се доберете до тези програми, да променим начина си на живот, да върнем българите, които са в чужбина, защото заради ниския стандарт тук, те са там. Не е по някаква друга причина. И така че положителният финал от мен е събудете се все още, ако някой не се е събудил, направете го. И мислете позитивно, борете се с системата. За всяко нещо стои някаква политическа така ръка и воля. Очевидно, в момента нашите управляващи всички за последните години нямат желание нещата да се променят. Следователно, народът трябва да вземе нещата в свои ръце и да отидем към една промяна. Благодаря ви.